Какво каза? Как не са? Как си не пали овечки тук? Не знам. А, Боре, кола минава, бе. Чуваш? Чувам, чувам. Или е самолет? Не, някой си е покатил, пусти на тихо. Аз си забравих ножката. А, моята е тука. Няма ли се даря? Васил Козаря. Васил Козаря, мамата си е оно дяло. Ей да не изгубим пътиката тук. Яница е Маркела. Кой? Яница. А, Яница. Една гробна детка се е ходи и Маркела, какво не видя. Пътиката главно път. Аз рекох Яница, она е на пламен. А,